Номер 12 на вратата Тодор Маринов, номер 7 Христо Ковачев, номер 14 Владимир Драмарев, номер 6 Любослав Петров, номер 5 Иван Карайванов, номер 29 Валентин Овчаров, номер 10 Даниел Кутев, номер 27 Радослав Кузинов, номер 21 Теодор Стефанов, номер 9 Михаил Кичов и с номер 11 Николай Тихомиров. Oh!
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 Escутай се тъгва! Цикни бе! Жълт картон за номер 17 от футбола на Спартак, Александър Праматаров.
смяна в отбора на Спартак. На място номер 17 Александър Праматаров, в игра номер 15 Димитър Пройчев. Thank you.
никой не шкафа топка! В игра номер 18 Радостин Самуилов, на нас номер 7 Христо Ковачев. Отбора на Родопа. На място на Дърсев, Любислав Петров. В изгледа на 15-ти Даниил Стефанов. Thank you.
Dale.
смяна в отбора на Спартак. На място номер 14 Мирослав Радев, в игра номер 9 Станимир Димитров. Да, вече спокойно се чиш, да не?